Казвам се Радомир Йорданов и съм кандидат за народен представител от коалиция ДПС Ново начало. Като народен представител ще работя за развитието на малкия и среден бизнес и за повишаване конкурентоспособността на българската икономика. За намаляване на регулациите и административната тежест за бизнеса. Ще работя на по-високи доходи и подобряване качеството на живот на българските граждани. За защита на равните права и възможности за всички хора, независимо от тяхната религия, пол, възраст или етническа принадлежност. Изкореняване на дербейщината и отстраняване на всички, които са злоупотребили с доверието на хората за своя лична изгода. Време е България да поеме по нов път на развитие. Време е за промяна, време е за ново начало. Подкрепете ме с бюлетина номер 8 и преференция 110.